Здравейте, прекрасни приятели! Тъй като отдавна не съм се изявявала да правя видеа, мисля, че днес е точният момент, 8 юли. Това са любимите числа на мама, 8 и 7, да почна с нещо ново. Новото при мен е, че се освободих от старото. Искам да ви кажа, че всъщност точно за това и правя видеа. Защото дълго време, през това време, през което не съм правила видеа, се освобождавах от старото, от пластове старо, което беше наслоено в мене. Истината е, че се чувствах зле. Искам да ви разкажа за този един момент накратко. Живееме в свят, в който не отдаваме значение на духа, на духовното, а повече на материята. И колкото повече отдаваме внимание на материята, толкова повече забравяме за себе си. Но истината е, че най-важното е да се обърнем навътре към себе си и да разбереме кои сме. Защото всъщност ние в материалното загубваме себе си. Един от начините да намерим себе си е, както ви казах, да се обърнем навътре към нас и да разбереме кои сме. Обаче за огромно съжаление и за повечето от нас, когато се обръщаме към себе си, това носи болка. Болката по принцип е нещо, което ние не искаме да изпитаме и дълго време нашите проблеми, страхове, чувства и емоции замитаме под килима заради тази болка. Но истината е, че когато се срещнем с нея, наистина боли. Безспорно боли, защото всъщност травмите се образуват точно по този начин, когато сме ги заровили надълбоко и не искаме да ги разровиме, да ги осъзнаем, да ги преработим, да ги изкараме на повърхността, да ги излекуваме. Защото замитането е само начина да тлее отдолу болката. Да тлее. Това значи, нали знаете какво значи да тлее? Или да имаме в един момент нещо, което ще избухне като вулкан. Ще избухне. Това е болката и травмата. Колкото повече сме замитали, толкова слагаме една анестезия и не изпитваме болка. Колкото повече надолу тя отива тази болка. Но истината е, че когато разровиме и когато са от дълго време болките и когато ги разровиме тези пластове, ние искаме да се освободим от тази болка, да спре да боли. Но това е най-трудният момент. За мен поне беше труден. Ако някой има по-лесен момент, да дойде при мен, искам като да дойде при мен да ми каже лесен начин да спре да боли. Защото всъщност най-голямата болка идва от това да знаем кои сме. Когато се срещнем с себе си, със собствените си страхове, това най-много ни боли. И не искаме да го приемем даже. Боли ни от нашето его, боли ни да знаем кои сме, боли ни от това, че сме забравили кои сме, че дълго време сме пренебрегвали себе си. Тези думи звучат банално, но за съжаление са истина за по-голямата част, за 99,9% от нас са истина. Затова съветвам да се обръщате към себе си, дори да ви боли, да намерите начин да я излекувате тази болка. Аз реших днеска да ви разкажа за моите начини. Затова правя това видео. Безплатни са. Безплатно е видеото. Ще го пусна в YouTube, за да може да разберете, че когато разровим нашите страхове и съмнения, когато се задълбаят тези съмнения, страхове, става страшно. Също така мога да ви кажа като психолог, че е страшно за нас самите, защото тогава навлизаме в едни състояния, които са трудно преодолими от тази болка. Трудно е да излезем сами. Важно е да има хора, които да ни извадат. Единият от начините е чрез психолог, другия начин е сами да си повлияем. Аз ви съветвам да ходите на психолози, но тъй като всичко, което ни е разболяло и ни е довело до тази болка, е в нас и може всичко, което е създадено в нашето тяло, като болка, страхове и блокажи, може да бъде излекувано само единствено от нас. И пак ви казвам, чрез хора до нас, които ще ни помогнат да излезем от тази болка. Хората, които ще ни помогнат, са нашите най-добри приятели. Винаги са приятелите, които ще ни подадат ръка,
Но ако вие се намирате в задънена улица и се чувствате самотни, може да позвоните на тях. Знаете кои са вашите приятели, но има и варианти, в които не знаете кои са, нямате приятели. Сами сте на този свят. Тоест, с болката сте останали сами. Първият начин, с който може да се справите чрез тази болка, е вярата. Вярата, че вие сами сте силни и можещи да се справите. Както ви казах, тази болка е създадена във вас. Понякога ние с нашите мисли я създаваме. И не понякога, ами в 99,9% от случаите ние с нашите мисли, с нашите съмнения и страхове я създаваме тази болка. И колкото повече мислим за нея, толкова повече всъщност тя става една рана. Колкото повече мисли, фокуса ни е там в болката, толкова повече ние сами си допринасяме за състоянието, за нещастието, както искате го наречете състоянието, понякога може да излезне извън норма, да бъдем депресивни, да бъдем тревожни, да бъдем с компулсивни разстройства и така нататък. Това всичко от патологията, което се сещам, когато съм учила психология в университета. Но истината е, че сами можем да си помогнем чрез вярата. Тя е в нас. Затова намерете сили. Може, както ви казах, да позвоните на приятел, но когато нямате дори приятели, намерете сили във вас. Вие сте човекът, който може да излезете от всяко едно състояние, тъй като ума ви го е създал това състояние. Сега ще ви разкажа моят конкретен случай. Преди 2 години, когато аз правих видеа, бях уверена в себе си. Бях жена, която си мислеше, че няма проблеми, почти няма нещо, за което да се хване, за нещо, за което да тъжа. Животът ми беше радостен и щастлив. Наложи се да смена работата. Една, втора, отидах на ново работно място. Хората, които бяха на това работно място, всъщност бяха едни много интересни хора за мен, защото бяха психолози, колеги. Накараха ме до такава степен, чрез въпроси, чрез дискусии за живота, чрез да разроват тези дълбоки пластове, които са били заложени в мене, да ги разроват и да открият нещо, което аз отдавна съм забравила себе си. Забравила съм себе си и те ми помогнаха да открия мене. Начинът беше труден, както ви казах, чрез болката, но излезна на повърхността. През тези 2 години аз се лекувах, сама лекувах себе си. Тоест, аз пласт по пласт излекувах болката. И това е начинът, чрез вяра, чрез постоянство, всеки ден да се събуждате и да вярвате в себе си, че ще успеете. По този начин се лекуват дори дълбоките депресивни състояния, за които в момента много се говори. По този начин се лекуват дори ревност, съмнения, защото всъщност съмненията идват от дявола и страховете. Затова ви съветвам, не посявайте семето на съмнението във вас, защото това е семето на съмнението се посява от дявола. Излекувайте докато е в зародиш това съмнение, мисълта за дадено нещо го излекувайте в зародиш, защото колкото и повече да дълбаете върху него, то ще става все по-голяма болка. Неизлекувана болка ще изпитвате вие, затова вярвайте и ще ви се даде лечение на болката ви. Вярвайте в Господ, в квантум, в каквото искате го наречете, вярвайте и ще ви се даде, ще ви бъде дадено лечението. Това е първото нещо, което аз постигнах самичка. Второто нещо е прошката. Да простите на себе си е възможно най-трудното нещо. Да простите на себе си за това кой сте, след като откриете кой сте. Да простите и да приемете също така, че сте несъвършени е следващото нещо. От изцелението. Тук вече вървим от болка към изцеление и трансформация.
Следващото нещо е да излекувате вашите страхове, които също са посяти от дявола. И само единственият начин е чрез вярата в Господ да излекувате вашите страхове. Това е третия етап. И четвъртия момент е да го пуснете. Това е вече крайният етап. Повтарям ви етапите. Вяра, прошка, лечение на страхове и четвъртият етап е да пуснете всичко старо и ненужно, за да може да дойде новото. Пуснете ли го? Това вече е гаранция, че вие сте излекувани. Тази болка е излекувана. Но, пак казвам, процесът е дълъг, защото понякога пластовете са дълбоки, има кърмични връзки. Повтарям, кърмични връзки, по този начин го казвам, защото всъщност ние, когато сме в кърмична връзка, усещаме точно тази болка и страдания в тази връзка, които не могат по никакъв начин да бъдат обяснени. И колкото и повече да робите в болката, тя няма да бъде излекувана. Начинът е този, както ви казах, чрез вярата, чрез прошката, чрез приемането и чрез пускането и освобождението от страховете. Това са начините, които аз открих за себе си. Препоръчвам ги, ако все пак не можете да се справите, се обадете. Аз съм психолог. Насякъде в моите страници съм и в сайта съм си дала телефонните номера. Обадете се. Ако сте сами в този един момент и преминавате през точно тези тежки моменти на болка и страдания, защото периодът също мога да кажа, че е кърмичен в момента, се рови дълбоко в пластовете на човешката психика, за да може да се освободят тези пластове и да се пуснат. Това е начина да се намалят страданията, да се пусне старото и да се мине към новото, т.е. старото от страдание към радост е точно този, който ви казах. Затова правя това видео, за да може вие да станете радостни, енергични, щастливи, весели, да имате отново усмивката. Се преминава през дълъг път, но пак ви казвам, че може да успеете. Дори да сте сами, пак може да го направите за себе си, да намерите кои сте, чрез вяра, постоянство, отхвърляне на страховете, да простите и да приемете и да пуснете това нещо. Това е най-важното нещо. Също така, в момента това го правя, защото искам да продължа да се развивам в насока курсове, обучения, семинари, консултации правя индивидуални в мой офис в град Пазарджик на улица Горко номер 3 и онлайн консултации по телефона, Zoom, Viber, на който както му е удобно. Нека да пуснем болката. Аз лично създадах моя метод, който е уникален, индивидуален. Чрез вярата излекувах моите страхове, моите съмнения, моята ревност, дори излекувах по този начин и създадах тази увереност, която мога да предам и на вас. Радостта, щастието, хармонията в живота ми отново настъпи. Балансирана съм в момента, затова правя това видео, защото след година и половина-две съм в баланс, в хармония. Мога да ви дам моите успешни методи, които аз сама един мой индивидуален начин реализирах в моя живот и мога да ви го дам и на вас. Като лечение, като концепция, ако щете, като начин да се справите с тази болка, имам индивидуален начин. Пак повтарям, запишете се на консултация и посетете мой офис в град Пазарджик. Ако не можете, онлайн ще ви консултирам. Продължавам всеки ден да правя видеа и да ви давам наученото чрез труд, чрез постоянство, чрез изпробване, чрез личен опит, как аз се справих с моята болка следствие на съмнения, на ревност, на всичко негативно, което се беше струвало през тези години в моя живот. Пак ви казвам, през тези пластове, които разробих, разчувърках и излекувах болката, за да съм в момента балансирана,
хармонична и да говоря по този щастлив, весел и радостен начин. Затова значи напълно съм в състояние да помогна и на вас. Мисля, че съм достатъчно изчерпателна и ще ви бъде и полезна. Ваша Станислава Стойнова. Хубав ден!